се затопли и максималните температури са от 5-6 градуса, а не става в Южна България до 12-13. За София максимална температура е около 6 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология при БАН. Вестите от света на спорта обобщава Кристина Иванова. Баскетболистите на Лукойл Академик победиха със 74 на 64 точки турския Пинар Куршияков в бой от 8-я кръг в пета група на турнира Еврокъп. Група Литър, Черноморец 3 на 1, Пирингов, Далче, Славия 1 на 3, Локомотив София, Локомотив Пловдив 1 на 2, Мустафимик Дарое 1 на 3, Лудогорец, Черноморе 1 на 1, Левски, Любимец 3 на 0. Последната среща от кръга Ботев, Пловдив, ЦСКА е днес от 14 часа.